Здравейте! Ден 3 от нашето лятно предизвикателство "По-добро аз през лятото". Днешната тренировка, която ще направим, ще бъде за горна част и за ядро. Първата тренировка беше за цяло тяло, втората тренировка акцентирахме долна част. Сега ще тренираме горна част с ядро. Да започваме с една бърза лека загрявка. Завъртете въртленство в едната посока. Ако попадате за първи път на това видео, това предизвикателство го стартирахме на 23 юни в понеделник с идеята да се предизвикаме 4 седмици по време на лятото, да тренираме 3 пъти заедно и ако сте попаднали и на рекламата в социалните мрежи, и да се храним 4 седмици по определен хранителен наръчник с достатъчно количество протеин, фибри и мазнини. Хайде напред и назад и да видим какъв ще бъде ефектът. Въртим двете ръце напред. Пак казвам, ако тази тренировка, за която попадате е първата, може да видите, аз ще сложа линк в описанието за предизвикателството и ако искате да се включите от днес. И трябва да знаете едно. Няма, хайде пак напред, късно. Винаги можем да започнем сега. Както казвам и на момичета, с които тренираме горе, отварям горе. По-добре да започнем сега, отколкото никога. Имаме само днес, хора. Само единствено и днес. Хайде. Горе отварям, гушкам се няколко пъти. Гушкаме си няколко пъти. И сега завъртаме малко лакти навътре, малко навън. Първите две тренировки бяха с времетраене между 10 и 15 минути. Тази абсолютно също ще бъде кратка, може би 10 на 12 минути. Отново имаме 4-5 движения, които ще изпълняваме в определени бройки или в секунди. Издърпайте в едната, в другата посока и само малко кръщото ще завъртим. Тренираме заедно, показвам заедно с вас. Тези от вас, които не ме познават, аз съм Силвия и съм основател на функционалните тренировки от вкъщи Силвия Workouts. Тренирам по тази методология и тези тренировки от 5 години и съм в най-добрата си функционална форма. Без да се налага да ходи в фитнес и със сигурност ще има много хора, които ще кажат: няма как да си в добра форма, ако не тренираш в зала. Виждам го по себе си, че не е така. Имам изключително сила, подвижност, мобилност, оформено тяло, изградена мускулатура и то само с тренировки вкъщи. Да, със сигурност, работим с тежести. Всички от вас, които искате да опитате да тренирате с мен, последно и ще направим няколко динамични. Условието е със сигурност да се започне с минимално оборудване от един сет дъмбели и еластици и в последствие надграждаме. Усукваме. Но сега да се върнем на предизвикателството. 4 седмици тренираме, задържа няколко секунди, 3 пъти в седмицата, горе, 2-3 повторения. Качвам 3 пъти в седмицата, понеделник, сряда и петък. Тренировки с времетраене 10-15 минути. Тренировките ще се бъдат само единствено с собствено тегло, тъй като знам, че лято пътувате и тук искам да покажа, че дори по време на ваканция можем да се движим и да не тренираме. Днес тренираме горна част и ядро. Първото движение, което ще правим, ще бъде лицеви опори. Заставаме долу. На колене ще бъдат изпълнявани, тъй като знам, че при жените това е едно от движенията, които не всички можем да правим, затова ще ги правиме скалирана версия на колене. Дайте ръцете малко по-напред, държиме лактите близо до тялото, пускам и избутвам. Между 6 и 10 повторения. След това ще правим shoulder taps. Първи вариант може да бъде на колене, алтернативни докосвания ще правим по 10 на страна или горе в позиция планк ще правим по 10 страна. Не се усуквайте, гледаме надолу и докосваме с длани раменете. Третото движение ще бъде Супермен. Ще задържим между 20 и 30 секунди. Лягаме по корем. И първия вариант. Отлепяме горна част и крака. Гледаме напред. Целта е да отлепим възможно бедрата. Ако ни е трудно, дигнете само горна част и дръжте. Не вдигайте краката. Целта е тук да се движим всеки в неговото моментно физическо състояние, в което се намира. Така, след това ще правим коремни преси, между 10 и 15 повторения. Слагаме стъпало срещу стъпало и пипам назад,
И напред издишам. Пипам назад. И напред издишам. 10-15 повторения. Ако е трудно, изпълнявайте дедбък. Правете разнопосочни, 5-6 на страна или просто пускайте едното кръче, другото, ако коремните преси са ви трудни. И за финал ще работим за рамене, двете ръце изпълваме в страни и ще правим кръгове. Правим 10-15 секунди кръгчета напред, стегнато ще държим и след това ще работим 10-15 секунди назад. Това нещо 3 пъти с по 1 минута почивка между руновете. Започваме долу, лицеви опори, хайде. Слизаме 10 секунди, заставаме на колене, 7 секунди, дайте ръцете малко по-напред, 3, 2, 1, лакти до тялото и бутам, издишам. 6, 10 повторения. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Добре, ако е необходимо, отпускам за няколко секунди, правим shoulder taps. Хайде. Алтернативни докосвания. 3, 4, 5, 6. Ако е трудно, заставай долу на колене. 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, последно, 8, 9, 10. Лягаме по корем. Може да отпуснем за няколко секунди ръцете. И сега имаме 5 секунди, вдигаме и задържаме 20 секунди. Супермен, 2, 1, айде. Вдигаме, държим. И дишаме. Дишай, издишай. Ако е трудно, пуснете долу краката на пода и дръжте само ръцете изпънати. Дишаме, издишаме. Държим още мъничко. Дишай, издишай. Държим. 3, 2, 1. Пускаме. Хайде долу на пода. Оставаме, извинявайте. Стъпало до стъпало. Правим коремни. Назад. Напред издишам. 2. 10-15 повторения. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. 10. Хайде още 5. 1. И 2. И 3. 4. 5. И сега ставаме горе. Отваряме ръцете в страни и ще правим кръгчета след 5 секунди. Стегнати и малки въртеливи движения напред. 2, 1, айде. Стегнато. Въртим. Малки кръгчета. Представете си, че с пръстите рисувате малки кръгчета. Въртим. Стегнато. Още 5. Дръж, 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 дръж. 2, 1 и... Хайде сега наобратно. Хайде сега наобратно. Наобратно. Малки кръгчета наобратно правим. Държим още малко. Стегнати малки кръгчета. Кръгчета, кръгчета. Дръж, дръж, дръж. 5 секунди. Кръгчета. 2, 1. Пускам. Отпускаме раменете. Това нещо ни отне 3 минути. Правим 1 минута почивка и го повтаряме същото нещо. Виждате колко бърза тренировка можем да направим, с която да се тонизираме. Да я направим на плажа, да я направим на градината, пътуваме дори в хотела, без абсолютно никакво оборудване. Тук се изисква единствено и само желание. И то дори, не знам дали е правилно да казваш желание, защото голяма част от момичета, с които работя, очакват да им се тренира. А това е много погрешно, тъй като лично на мен 70% от времето не ми се тренира. Мързи ме, намирам си оправдания, но го правя за резултата, който ще получа. Имаме 5 секунди и започваме с лицеви опори. 3, 2, 1, втори рунд. Какво имам предвид? Повечето хора, хайде, чуката гърди, се фокусират 3, 4, 6, 10 повторения в крайната
цел. А тя е именно, искам още едно, последно, 2, правим shoulder taps по-десна страна. Айде. А тя е именно каква? Да съм по-слаба, да съм по-красива, да съм по-стегната и само това ги интересува. Крайната цел. Хора, фокусирайте се в процеса. Фокусирайте се в ежедневния процес, който ще ви доведе до това. Айде. 1, давай. 2. В случая това предизвикателство ще ви доведе по-близо. 5, давай. 4, 3, 2, 1. До това да стигнете до този желан резултат. Лягаме по корем. Айде. 5 секунди вдигаме Супермен, задържаме 2, 1, вдигай. Ако е трудно, пусни краката долу, само ръцете и дишаме. Затова всички вие, които искате да сте по-добра версия на себе си, под по-добра версия, това е много така клиширано, модерно, да се чувствате по-добре вие във вашето си тяло, във вашата си кожа, то трябва да се правят определени неща. И да, трябва да се тренира. Колкото и да не ни се хареса това нещо, е истината. Затова я казвам и на момичета, с които работим заедно. Държим 5 секунди. 3, 2, 1. Пускаме. Перфектно. Изправим sit-ups. Че тренираме, за да сме по-здрави, по-функционални, да се чувстваме по-добре, да изградим мускулатура. И то защо? Защото в днешно време навсякъде в интернет се говори за това как да си забързваме метаболизма и всички говорим за това как сме си го забавили. Това, което ще помогне, едно от нещата, хайде, да не е основното, но едно от нещата, пипай на 5 издиши, е изградена мускулатура. Защо? Защото тялото, за да поддържа нашите мускули, гори калории. Тоест, не да се мъчим, да гладуваме ние жените по цял ден, нищо да ни ядеме, а да започнем да тренираме. Да, в тренировки с тежести, със сигурност. Хайде на 5 издишай. Още 5. Броите си вие 2 в тренировките, в които водя. Винаги момичета сами си броят. 3, 2, последно, 1. Перфектни. Добре, хайде горе. Правим кръгове. Имаме 5 секунди. Вдишай, издишай. 2, 1 и айде 15-20 секунди напред. Затова и вие започнете с предизвикателство, тези, които за първи път започвате да тренирате. Айде усухваме напред, бете им. Извинявайте. Напред, напред. 3 пъти. Отделете. 15 минути. Даже тази тренировка ще бъде не повече от 10. Хайде напред. Дишай, издишай. Още 10. Дишай, издишай. Дишай, издишай. Това ще ви помогне да стигнете по-близо до целта, да сте по-здрави, по-красиви, по-уверени. Хайде назад. И назад. И назад. Още малко. Дръж, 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 дръж. Кръчета, дръж. Дръж. 3, 2, 1. Пускам. Добре. 1 минута почиваме. Повтаряме още веднъж и край с тренировка 3 от нашето лятно предизвикателство. По-добро аз за 4 седмици. През лятото. Пивай глътка вода. Защото много хора през лятото и го виждам, приятели, и не само, лято е сладоледче тук, пържени картофки, винце, ежедневно. Не ме разбирате погрешно. Всичко е в това колко често правим. И имаме, тук е нашата цел и тя е да сме по-здрави, по-функционални, по-уверени. Всички искат да се чувстват много по-добре. Нали е така? Тук са всички неща, които правим. Те или ще ни приближат към това, или ще ни отдалечат. Ние избираме какво да направим. В случая с тези тренировки, това предизвикателство, правейки го, ние ще се приближим тук. Да, няма да стигнем желаната цел за 4 седмици с тези тренировки. 10 секунди, със сигурност няма да се случат чудеса, но ще започнем от някъде. 5 секунди. 3, 2, 1. Хайде, лицеви опори, 6 до 10 повторения. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Отпусни, ако е необходимо за няколко секунди. Правим shoulder taps. Айде, на колене. Ако е трудно. 2,
3, 4, 5, 6, диши, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Лягаме по корем, 5 секунди, вдигаме Супермен, 2, 1, вдигай горе. Вдигай горе. И може би няма да се хареса на всички, но истината е, че дори да успеете да стигнете до целта ви, да сте по-здрави, по-красиви, по-функционални, няма спиране, хора. Това, за да го поддържаш, изисква ежедневна работа. Ако си мислите, че... И то това е най-голямата грешка. Повечето хора си мислят, че спазвайки един режим, една диета, поредната за 2-3 месеца, окей, ще свалите 5-10 кг и после 2, 1, пускам. Перфектни. Айде, коремни. За това работим и с моите момичета. Хайде напред, да не спираме. Ако ми хареса да тренирате от вкъщи, то вярвам, че тази програма е за вас. И хайде назад, напред издишам. Може да опитате. Сега просто искам напред. Да покажа едни бързи тренировки, които се различават доста от това, което водя аз, но имат и много движенията, които ги правим. Но да, за някои от вас може би ще бъдат по-предизвикателни, по-трудни, но винаги скалираме. Хайде, давай напред. 1, давай. 2, 3, 4, 5, правя последно. Добре, хайде горе. Правим последни кръгчета. Имаме 5 секунди. 3, 2, 1. Айде, въртим. Това е последно. Виждате колко бързо? 9 минути. Цялата тренировка 10 минути. Вярвам, че всеки може да отдели. И тук наистина ще бъдат само единствено оправдания пред вас. Няма човек, който да не може да направи тази тренировка за 10 минути днес. Сутрин, след обед, на обяд, особено сега пред лятото, повечето със сигурност ще имате поне седмица, 10 дни ваканция. Хайде напред. Уикенда, дори да не успявате в понеделник, сега и петък. Уикенда, въртим напред. Дръж, още няколко секунди. 3, 2, 1, айде последни 15 назад и точно 10 минути. Отпускаме горна част и приключваме за днес. Хайде назад, стегнати кръг, стегнати заключени лакти, опънати ръцете назад, кръгчета назад, 2, 1, пускам. Чудесни. Хайде, отпускаме. Долу на пода. Отпуснете лактите напред. Вкарайте го между раменете, задържаме. Диши дълбоко, издиши. Правим 1-2 минути. Просто да отпуснем малко. И приключваме. Поставете лактите на пода. Дланите зад тила, задържам. Диши, издиши. Диши, издиши. Подмощнете дясната под лявата. Задържам. Задържам за няколко секунди. Сменям. Задържам. Опънете двете. Ако още се колебаете дали да продължите напред, не го правете. Винаги си заслужава да се движим. Задръж, ползите са многобройни. Тонизиране, усещане за сила в тялото, лекота. Опънете двете ръце в страни. Ние сме създадени хора тук да се движим. Прескочете си синия крак. Създадени сме тук да движим тези тела. Задържаме за няколко секунди. Ако искате не само да тренирате тези 4 седмици, но и да се храните по този хранителен наръчник, който съм изготвила, съобразен наистина с достатъчно количество протеин, изключително много фибри, тъй като забелязвам, че повечето хора не консумират никакви фибри, дали било то от варивали, зеленчуци. Напишете ми старт под това
видео и ще ви го изпратя напълно безплатно, като може през цялото време, ако имате нужда от някакъв съпорт, да ми пишете. Ще бъда налична да помогна с каквото знам и мога. Пускам. Поставете дланите до гърди. Избутвам първо напред, поемам въздух. Айде назад. Издишай, задръж няколко секунди. Погледни през едното рамо. Погледни през другото рамо. Пускам. С това приключваме. Хайде. Поеми въздух напред. Хайде назад. Задръж няколко секунди. Погледни през едното рамо. През другото. Вкарай глава между на раменете, задърж. Достатъчно. Благодаря ви за тренировката, която направите с мен. Ден 3 приключва. Очаквайте ме следващия понеделник за нашата следваща тренировка.